Чакахте тук отвънка. Що ще ме чакаш отвън? Няма ли си къща не има? Забравих си ключа, бе, в другата част. Тъй, ако ме няма мене, като котка ще обикаляш около къща, нали тъй Не срам? ми се карай, бе, ми кажи взели хляб, защото в бързината хляб забравих да взема. Какво каза? Ама всичко друго домъкнах. Викам, ти ще се сетиш да вземеш. Па никога не взимаш. Па Ти никога. ме бърка с някой друг, ма. Ще те бърка. Кога съм вземал хляб? Дей та фурна. Ама насреща фурната, бе. Къде знаеш и ти си земи, аз те първа трябва да се уча къде е. Аз всичко знам къде и той никога нищо Знаеш не знае. защо си жена, бе? Знаеш как да се наредиш на опашка, знаеш как да се поискаш хляба, аз нямам нерви. Да. Аз като се наредя на опашка да видя, че има двама-трима и ще причукам няколко там. Защо трябва да правя панаир по опашките? Да, аз мога да се наредя на толкова Може. места, на всичкото отгоре и на книжарницата бях днес. Къде? На книжарницата бях днес. Каква работа имаш на Не книжа? гледам една голяма опашка се проточила, викам нещо хубаво дават така и аз. За ядене ли даваха нещо? Как за ядене, бе? Книги за четене, все за ядене. Виж какво ще го правя този човек. Глупости приказваш. Като продават книги за четене, заобикаляш книжарница и се връщаш. Как заобикалям? Купих една книга. Хората ми я похвалиха. Колко много взеха другите, аз едничка. Ти луда ли си, бе? Що съм луда? Нали имаме вкъщи на книга? За кой ти друга? Тъй срам разхищение ще ми прави. Чакай, бе, имаме само една. И аз от тебе не мога да се вреда да я прочита. Ти да мислиш, че съм я прочел аз. Използваме за заспиване. Вечер, като легна опъна са, прочита 2-3 реда, има няма тютю. 4-та година съм на 3-та страница. Абе, аз видях, че си подгънал едно кюшенци. Ма мисля, че втори път е, че те знаеш. Всяка вечер я препрочитам, аз защото не помня какво пише на първа страница. Докато ти да до 3-та, па съм заспал. Не мога да се измъкна от тази 3-та страница. Ама заспиваш, пък аз взимам хапчета за сън. Викам да взема така и аз сладко да се приспивам всякакво. Като искаш толкова сладко с книжки да се приспиваш, стани член на кварталната библиотека. Взема и по 5-6 книги. Голяма работа, дала съм 1 лев, бе. Човек какъв си. То сега мислиш с кой... Ма как можеш да ме гледаш в очите, сякаш нищо не си дала, бе? Какво съм дала толкова, Но какво си дала? Той са 2 бири, ма, една стюардеса. То само ще едем и ще Виж, пием. някой звъни. И кино няма, театър, за мен е нищо. Иди да видиш някой звъни, като заблъскам по врата кино, ще видиш театър, ще видиш всичко, айде се не види женското чудо. Знаем много добре, че обичам грозова ракия. Сега вместо да вземе наше грозова да сложим в хладилника да пристини малко. Да ми направи едно много обичам салатата и мешанка. Ай така, краставичка, да сложи домат, лучец, може и чесънче, да настържи сиренци отгоре. И на люта чушката и отгоре. Леле, майко, като доди приятел, сега на здраве, тая книги. Като дадат гости, книги не дем читаме. Кой идва? Баба Кичка, тая дъртата и каждин идва вкъщи. Аванта Джика, всяка вечер. Иванко, добър вечер, баба, какво правите? Доди на идея, написа си отиде. Ще кажеш, Иван го няма и това е положението. Няма кой... И пак се омъкна, гледай. Ела, бе, любов моя. Ела. Здравей. Здравей. Боже, какво правиш, бе, моето момче? Какво да правим? Ядо съм с Мичето, изпраща ми да дойде да те вика, пак тя не ще. Урсуш жена да знаеш. Аз знам, че му обичам. Аз не мога да спя, докато не да видя вечер. Чувам гирилтия пътърдия, аз реках да дойдат и на конешман. Как няма да чуеш гирилтия пътърдия, като ме досва приятел? Много добра жена. Да ти я дам, да халал да ти. Всичко ми дава тя на мене. Какво ще даде? Олю, осец. Аз вече не знам какво е бакалие, не ода на пазара. Не, защото тя ми дава душко. Защо да отида да дам пара и да чакам? Що да одиш тя бакалницата у нас? Ами да. Аз съм закупчика. Ама имате, бе, имате. Увисна ми ръцете от турби. Вчера ми даде едно яйце и половин ляп от манчата ми сипа тук, там гледам пенсията ми седи. Много съм доволна. Хубаво, ти като си отидеш, аз ще я поздравя от твое име. Непременно да я поздравиш. Най-малко половин час ще я поздравявам. Къде те заваря, поздрав от Епше и да не са. Много заслужава, да ти кажа. Тя толкова заслужава, че не може да позна утре. Ние срам днеска да вземе да купи и книга. Книга? Каква книга, бе? Туалетна ли? То да беше туалетна, добре, ми не е за прочит книга купи. За четене. Тя е нещо културна жена. Културна? Вие имате ли книги у вас? Нямаме, защото ми да не помним вече закон. Тя книга сега, защо? Чакай сега, аз като ти гледам с бай Донча на културни хора ми изглежда. Ние не сме чак толкова спрости, бе. Той Дончо има 4-то отделение. Ти докъде я докара, баба Кичка? Ама аз не помня, не мога да викам, тези хорица сигурно нямат време да се наредят на опашка, защото трябва да знае, че хубавата книга или по тезгяха трябва да я изкрият, или на опашка се наредят.
Как, за какво ми е тя книга, вече? Зато и мисля да ти я дам на тебе аз. Дай ми, като няма какво да я правиш, дай. Аз ще си подпирам една саксийка от домашния. Таман ми клюмна мускатото. Що клюмнато е го мускато? Подпирай какво ти искаш без пари, 1 лев. Но каза без пари, бе. Колко 1 лев? Не дей се купя краставици за тези пари. Не ми трябва сега тази книга. За какво те е? Чакай се, нали като купиш краставиците ще ги изедеш. А книгата дава културна обстановка на къщата. Представяш си, додат ти гости и гледат на бюфета ти на книга. Ми като дойдат у дома гости, аз пък жду до вас да взема вашата взаем, да я турим да са видим. Чакай, бе. Не дей, бе. Чакай, иска да ти кажа, че много хубаво се преспивам вечер с книга. Заспиваш. Като легна, бабо Кичка, опъна си краченцата, потъркам ги по дюргана, прочита няколко реда и... По-хубав начин знам за заспиване. Клубчето нещо бе малък. Дет се събирате бабичките. Ма знаеш кой е хубаво там? Изнасят лекции, беседи, то топличко, има телевизия, ходим да дремем там. Виждал съм ви къде дремите. Каква лекция ни изнесоха хубаво. За кое? Голяма лекция за раждаемостта. На бабичките. Видя ли си? Молят се една едра жена, да и като доде, като почна сега. Тъй да се ражда, инак да се ражда. Ма колко от мой повече бе, раждайте другарки, ко чакате? Научиха ли ви как да раждате, барим? Ние позадрямахме, ма беше много хубаво да ти кажа. На другия ден път дойде един доктор. По кома, баба Кичка? Той полуди по нервени болести. Да не комшията, то с на 3-ти етаж. Ама ти го знаеш, той е известен. Най-големия некролог. Що, какво застана тебе? Ти чули се какво каза? Какво ти каза? Как може да кажеш на доктора некролог? Бе, невролог се казва, ма. Тъй де. Толкова че хубаво ще прегледа тебе. Какво го направиш, човека? Не, бе, той изнесе лекция за спокойствието. Колко важно нещо било той спокойствието и тъй не успокои, че всички заспахме. Видя ли си? И всякът го вида тъй сал да ми се задава. Този човек веднага ми се преспива. За какво да дам пара за книга? Аз хич не обичам да... Права си, бабо Кичка, намерила се начин как да се преспиш. Видиш човек до спите са, а моята книги купува. Виж сега, хубаво се разприказвам, Иванчо. Ма аз тебе много те обичам да ти кажа. Не думай, бе. Най-симпатичният кумшия си. Да излезе ми късмете с тебе. По това време ме хваща един съклет да те кажа. Дончо е въздържател. Той не пи, не пуши, варде се, за кога ще живее и той не знае начин. Да не си дошла да ме повикаш да сръбнем у вас нещо. Няма, аз у вас дойдах да сръбнем. Добре дошла, ама нямам нищо. Нямаш. Беше ме почерпал един път. Юченца Гроздова. Ама то мънинко да пие, но то на песен ме избива. Нали додаха комшиите да чука, че много силно си пеяла, ама няма Мичко и купила книга вместо ръки. Да ме оставя да четете от книга. И ти ще останеш и на теб да те почита да видиш убави. Идей, бе, бяло винци, нямаш ли тъй да понарежем на ситичка? Имам, бе, и бяло, и розово, и червено, и от книгата от користа вместо луканка ще ти нарежа. Да ти разправям, че... Не, ще те почерпя, ако ми изпееш на песен. Аз да ти изпея една-две и знам една любовна куска за теб. Коя, за цигулката ли? Те изпея, ама... Ти държа втория глас. Аз ще ти изпея, ама да не ме оставиш не почерпана. Ще те почерпя. Защото един път те и направи. Няма го забрави, Господи, няма го забрави. Чакай да си взема сулука, пък какво стане. Аз втория глас, Цигулка, пей в нощта, пей ми за любовта, че много те обичам. Тан-тан. Браво, как беше втория куплет? Минава ден след ден, далеч си ти от мен, и твоите устни с жар целувам. Тан-тан. На. Цигулка, пей в нощта, пей ми за любовта, че много те обичам. Бабкишка ти ме фърли в тъчма. Браво, бе! Хубаво, обаче народната. Гайдите там искаш да ми спеш. Аз ще ти успея народната, ама да не ме оставиш непочерпана. Абе, ще те почерпя, бе. Защото един път тъй направи. Няма го забравиш. Абе, няма, бе, гайдите. Чакай да си взема сулука. Аз ти държа ручило, това е сега.
Браво, бабо Кичке. Браво, бабо Кичке. Браво, бабо Кичке. Стига, ба! Ти пък няма спиране, бе. Абе, много кажа да пея. Ще те черпема. Айде, де. Да, сега, виж ко. Много слънцето пече Що? и не е хубаво да пият. Възрастни хора алкохол не е хубаво. Що, кой За си да има казва? минерална вода. Минерална вода ще ми дава. В хладилника, ма ще те разтворя лимонто, за да си керве. Тука пише Нямаш за представа, това. бе.